Днес на връх Рангелова задушница сме се събрали на Каравеловската поляна. Много мотористи, които са дошли да закрием сезона. Какво ще закрием? И той ще каже, че и първа пролет днеска. Това ден останал от лятото. Много мотор, много нещо сме се събрали. Тук идват отдолу други, трети, пети. Пачаровския той иска да ме документира. Сега отиваме нагоре. Първи преход до Севрията, 10 на километра. Оттам пак ще снимаме, пак ще има репортажи и така. Деня е пред нас. Има мотори, трабанчета, варбурзи и всякакви чуши. Много момчети и много народ. Продължаваме нагоре.